Ванчо си прави тоалет. Ванчо, днес е 10 юни. Ето го Иванчо, който си прави тоалета. Красавец. А това е Манчо, който гледа Ванчо. Манчо, какво става горе? Какво става горе, Манчо? Ванчо си прави тоалета и ти го наблюдаваш? Да. Ето го Ванчо, вече с готовия тоалет. Къде си ти? Ох, продължаваш да се чистиш? Продължаваш? Искаш ли да те погаля? Искаш ли да те погаля? Ето, хайде. Каква си ти? Един красавец. Какво? Кажи, момче. Ще да видим след време какъв ще си. Леко ще изпаднеш. Кажи. Красавец. Каква? Каква? Искаш да летиш? Ще се научиш. Ще се научиш.